беше важен мач за нас. Хубаво е, че взехме двете точки, победихме. Щастливи сме всички. Първоначално не тръгнахме много добре, но накрая на полувремето завършихме равно. Като сме се върнали на терена във второто полувреме, сме били много по-мотивирани да вземем двете точки. Милена е добила червен картон, което не, според мен не беше за червен картон, но ние се мотивирахме още повече и бяхме по-добрите на терена, победихме и сме щастливи от това.